Коста хора, това е новия епизод на So Much Daily. Няма да е само клип с каране, защото по-късно към вечерта ще отидем на крайбрежната аварна, има сбирка. Ще започнем с каране, после ще отида малко да потренирам, започнах да ходя на фитнес. Трябва да се вкараме във форма за лято, трябва да изкараме почки, трябва да направим бицари и да имаме и крака, като ходим на Боровец, на Пампорово да караме, да мога да издържам повече, нали, да правим цели спускания там. И сега съм на края на трасетата в момента и чакам Ванко и още един момчета от Добрич да сляза тук долу. Едното момче, между другото, някой от вас може да го знае, защото той има също YouTube канал и снима, Лъчо Петков. Тук е неговата бегачка, гледам. Джантари, мантари. Ама, едно и девет, еди. Печка. Да, хора, и още нещо, между другото, мръзваме да играя каквито и да било игри. Превъртях наскоро Metro Exodus за 3 дена, 4, мисля, че. И след нея игра просто ми писна абсолютно всичко да играя и спрях да играя игри. В момента имам адски много свободно време, което мога да използвам за много по-полезни неща, отколкото просто да седя да си губя времето пред компютъра, така че хора, рано или късно ще го разберете вие, че просто тези от вас, които играят. И ако спрат да играят, ще видите колко много време ще имате, за каквото и да било. И в момента аз моето време, което по принцип използвам за игра, го използвам за фитнес. Чувам скърцащи спирачки там между другото сега. Някакви слончета слизат. На бащото е на Ванко. Той са на Ванко спирачките. Оп, ето го първия, виждам го първия. Скача трапеца. Уоу, лети. Марто бързото. След него Лъчо. Уоу, не така бе. И е го Ванко. Едно смърт, едно кръв са казва. Едно смърт. О, виж, ще качваш ли? Ще качваш, някак да не качваш. Правих ти режу на аудито. Виж, то ни чака с това, отварам и новите топки. Тез, китайските джанти тук ги снимах. Забелявах, че имаш Bluetooth контролер. Я отключи. Дай, натисни го ти копче за отключване тук. Ей, седни вътре, мога да караш. Само мъчен, прави режу. Няма ти дам. Не, само да я запаля, няма да я карам. Не, бе, брат. Сериозно, само ще я запаля. Не. Аре, бе. Не. Аре, бе. Добре, дай да запаля, само искам да я чуя. Печка! А чували са такова пуу? Тя не е болна. И колко коня вари в момента? Тя колко е? Тя е... 50 не съм. Не си е пипал. Завъртях два пъти още горе, оттам само помпя, помпя съм за тебе плотно. При две седмица качих, само две спускания направих. Пък при това карах последно там на последния клип. Моето последното каране беше като се качихме да заснимаме с Митака. Как се караш и забравих? О, как парзале, мале, мале, мале. Сега корени тук. Цялата каса на дърикшината, на дърикшината, майко. Виждам нещо ново, което не бях го виждал сега минала седмица Ванко и там още един момчета са качвали да го правят. Оправили са ония скок, дед беше пред срутване. Виждам от тук, че има изцяло нови дъски. И тук имаме вече Ряков Rock Garden. Така, така, така. Ето е от тук. Мини Rock Garden е тук. Rock Garden! Оу, шина, шина, шина. Три шини чук до тук. Ай, дай му. Ето той неговото бити медното беше сравнение с твоето. Я да им сега една идея по-бързо как ще стане. Добре беше. Добре беше. О, о, о! Жив съм! Хареса ме. Камъните леко ме фърлиха много. Който как влязъл. О! О! Добре беше! Ей, хей, какви са тези линия, мой? Забрал съм да храм. И а как влезе този звук? Този звук, как взе? Еми хора, малко покарах днес, обаче пак покарахме.
нещо да се жър се. Нямам други дрих за каране. Истина, се от човек си ги за тогава. Ай да ходим по Сергапое. Не искаш да се карат Сергапое. Първо, значи да не са такова между хората, направи така отгоре, има един много як Сергап. Дай ти се разпиша на гърба. Е, чачи, не мога да стигна. О, какви са тия скрасти тук е? Разбира се, всичко стана не както беше замислено първоначално и не, така не отидахме на сбирката на крайбрежната. Нищо, юли месец пак ще имат. Днес искаме пак да караме малко градско. Тук има едно яко Сергапчо, там се засилваш. Тук дърпаш оли, в момента в който издърпаш тук оли, веднага трябва да дърпаш второ оли за Сергапа. Който ме следва в Инстаграм, бях постнал стори, как го мятам един път тук. Един път го бях метнал и леко щях да умре и така на човка. Ама беше под контрол всичко. Сега ще го пробваме пак. Аз го бях мятал на тъмно. Сега на светло, като гледа малко по-голямо ми изглежда. Еми айде да го пробваме. Ще засилим пък, ще видим какво ще стане. И летиш. И летим към върха. Викай ми ракета. Чакаме команда от Ванко. Гледате двамата за хора. Има ли хора? Няма ли? Майко! Той беше яко демидж и го прелетях и не знам какво стана. Боксера бота малко, чината бота малко. Стига толкова, со стерега повече. Няма, като първо скачане, втори път не мога повторя. То мене не за повторя. Първо скачане беше много медно го направих. И тук дръпнах и там дръпнах. Сега ударих тук шина. Аз дали ще мога мина тук? От тук. Ето и. Да. Ето и. От татка се признаваш. Ай някой да го взима той норко. 1,900, повече не свалям. Той не е ли много меко там, на попивката? Окей, тук с един стерга по-малко имаме. Ама той дълго ти отли се, той няма да се стигне. Значи сега скоро трябва да влезеш да го стигнеш. Дай, пробай го, да видим. А, защо там е? Брат, тото е една крачка. Какъв е смисъл? Значи от тук мяташ статуи, така. От тук дропиш и отиваш на стълбите директно. Измисли го от там, но и после от тук и директно на стълбите отиваш, влизаш. Айде да го пробваме. Вижи, има едно ново трик, че знаеш ли го? Не. Кобилица райд. Е така. Пак на нашето място, редовното, обичайното, Сергапче. Е, оттам отгоре идваш, от тук от началото дърпаш и там се приземяваш. Един път съм го пробвал само. Не иска един на стергаповете просто, човек. Сега бих го метнал, но... Оу! Горе-долу. Ой, в този клип трябва да направим един байкчек. Хайде, само на Ениса. Правим обичайния байкчек. Чакай, без Ванко. Да, и на тук колело Ванко. Ванко ще допълва хубави неща. Рамка, Енис Фъс, коя година? 2017. 2015 сигурно е. Преди беше с Фокс, 40. Коя година го мислих? 2015, пък се оказа 2013 нещо. Да, излога купувача. Взема боксер тя. РЦ, нали РЦ или Чарджър? Чарджър. Тя как трака? РЦ в капчета му сложил такова отгоре. Чок. Кеч. Р. Само Р. Погарен от моя. Кормил Фатбар. Поне това е добре. Малко на драма няма проблем. Лапа Интегра, нали? Интегра са лоши. Интегра едното е. Мигач, стачки. Лупчат ли много? Гайд Р е ли? Той е Р, нали? Спират ли? Да. Аха, да, не спират. Зи команда. Добре. Дерелер къв има. И там Зи. Най-важното, Уисета. Здраво ли е? Ти не ли Енигма, бе? Енес Мувмент. Енес Мувмент се казват. Кът на Ванко. Как на Ванко, моите по-хова. Твоите са само дете има с жълто. Как курби ли какви са? Десенда, добре, не са най-ешните. Не, вече са хубавите са. Кухаос, нали? Да. Ти са много леките са. Гуми, с какви гуми караш? Кой Magic Mirror? Ей, ка цялото е. И колко пари сте около дари? 3,350. Лес. Поне 27,5.
Елка ли? Да, елка. Добре. Дед грибчета. Ляво червено, дясно зелено. Кой го скъса? Аз го скъсах. Може по-добре за тези пари, по-хубаво кръво се намери, ако се пазарят пинбайк. Единственото нещо, което ми харесва на рамката, че има откъде да мина това. Те здрав от Сомача, на Ванко, GT-то ще тестваме. Малко пука, ама няма проблеми. Донейт за накладки за Ванко. Отзади е съвсем на метал, вика. Ай, човек, ще мета отгоре. Уо! Човек, аз на два пъти ще ти скоча отгоре. Напълни ми очите. Карам зад него и само прахоляк, прахоляк, набивам спирачки. Удрал съм си стъклото. Новия померан. Как е, върви ли? Померана. Болен ли си? Не. А, не. Сабо балко. Ай, ви всички си тук болни, аз отивам да карам. Ще ме зарази ця. Те здрав, от мъча, волюм 2. Аре, ти ще сменя ли днеска? Аре ми так, но са пажи. Е, там и пари, аз сега да ударим. Дървото. Къв беше то с камъка? Няма се разпиши. Чакай лекичко да те докосна само. Е, много прецизно. Ти беше много прецизно. Днеска на всички раздавам автографи по гърба. Дай пак. Втори опит. Second first try, както вика Фабио. Спря. Абе, не те, бе. Искантари нормално като хората. Не де... Чакай. Спря. Кога ще се научиш да кантариш, Ванко? Какво правиш, че? А, чакай. Се карам. О! А, така е, Ванко! Ще се научиш? О! О! Рекорд! Не стана, не стигнах. Един супермен ще ударя. Ето го е супермена. Ванко, я дай един менял. Чай да го настигна, че мога го настигна. Човек за първи път кантаря така е. То се едно е по-спокойно. Вятъра ма духа, бягай че отстрани. Къде карат тези забахти с другите? Аз ще го завия. Райдър среди. Watch the gate. Тут. Ари, бегай. Ей, тук направата. Ай, направата. Чай да върна втора. Райдър среди. Watch the gate. Тут. Ей, я върху прайде. Умряха ми краката! Ти беше откарането за днеска, хора. Подарете по един лайк, не забравяйте за лайковете. Лайк, сабскрайб и следващия клип, хора. Лайк, сабскрайб и следващия клип и долу. Е, аз казах лайк, сабскрайб. Чекай, драга, кажа... Вижте, лайк, сабскрайб.
Чай, лайк, субскрайб. До следващия клип. И до скоро. Чао. Чакай, дупката.